Сега ще ви покажа как да премахнете всички реклами, то било от игри, приложения и каквото и да е било, с една бърза настройка на телефона си, без да изтегляте или да копирате нещо. Просто влизате в настройки, натискате два bутона и всичко е готово. Вижте сега за какво става въпрос. Ето са тези реклами, говоря. Tá tudo bem, tá pro vapor. O gerente, eu vou te tacar sem amor no beat do Caen. De beleza, papo tem, tá tudo bem, tá pro vapor. Tacar sem amor no beat do Caen.